Друго нещо, което ще закорави сърцето ви, е да си позволите да останете гневни. Моля, умолявам ви, не стойте ядосани на хората. Правете това, което Бог ви казва, и прощавайте. Прощавайте бързо и прощавайте често. Откажете да живеете живота си огорчени и негодуващи. Плитката камениста почва е като вярващи, които нямат дълбочина. Те са си подчертали нещата в Библията, но нямат корени в живота си. Те някак знаят, че Бог ги обича, докато не дойде проблем, и тогава се чудят дали Бог ги обича, но когато сте вкоренени и основани в Божията любов, независимо какво се случва, никога няма да кажете: Боже, не ме ли обичаш? Трябва да сме